нашия втори поред публичен предавачески слам, който се организира в рамките на програмата Столица литература на Фондация Елизабет Костова с участието на млади преводачи от седмото издание на Ателието по превод, което организираме съвместно със Съюза на преводачите в България от 2011 година насам. Една инициатива, която не би ми била възможна без подкрепата на Фондация Америка за България и Столична община. Събитието Столица литература е част от календара на културните събития на Столична община за 2017 година, за което сме много благодарни. Благодаря ви още веднъж. Сега искам да дам думата на доцент доктор Александра Главанакова, която ще представи участниците в събитието. Здравейте и от мен. Благодаря много на Фондация Елизабет Костова за тази възможност да модерирам днес този преводачески слам. Може би част от преводаческия шлем, от многото конкурси, които тук нашите участници първа ще имат възможността да се включват. Ще ви кажа съвсем накратко процедурата. Ще ви представим техните три български версии на оригиналния текст. След нас имаме щастието да бъде авторът на оригинала, Даниил Сипин Макович, който ще представя след малко. Вие ще виждате текстовете и на английски, и на български, които ще стъкат на екрана, така че имате възможност да проследите и вие как вървяте. Така че искам да ви подчертая първо, че тези наши участници са направили преводите преди да участват в Ателието по превод. Това първо и второ, всеки от тях го е направил самостоятелно. Трябва да се подчертая. След като чуем оригинала и трите превода, ще протече нашата дискусия с въпроси и отговори, в които аз лично ще очаквам всеки от участниците да защити своя преводачески избор. И след това ще дадем възможност на вас като публика да зададете своите въпроси. Така, и сега позволете ми да представя Йосиф Маратович. I'll say this in English, please. I'll be sure that you can understand what I'm saying. I'll read it actually. So, Йосиф Маратович was born and grew up in the central Croatian town of Belva, and he studied medicine in the southern Serbian city of Novi Sad. At the age of 20, he left Yugoslavia, continuing his education at Vassar College, Yale University, and the University of Texas at Austin. He has published a novel, April Fool's Day, three short story collections, Yo, Salvation and Other Disasters, Infidelities, Stories of War and Lust, two collections of narrative essays, Africans from Chernobyl, Film Branded, Croatian Journeys, and two textbooks, Fiction Writers Workshop, Writing Fiction Stop, Step by Step. Novaković has taught at Nebraska Indian Community College, Bard College, Minnesota State University Moorhead, and University of Cincinnati. He is now a professor at Pennsylvania State University. Well, it's in the whole bio. Actually, recorded. Sorry. Sorry about that. Recorded in Montreal, and I have more books in print, but it wasn't that. Okay, sorry about that. So Novaković is the recipient of the Whiting Award, a Guggenheim Fellowship, two fellowships from the National Endowment of the Arts, an award from the Ingram Merrill Foundation, an American Book Award from the Before Columbus Foundation, and his work has been anthologized in the Best American Poetry, the Pushcart Prize Collection, O. Henry Prize Stories, and so on. So you have a book. Thanks. I guess I will juggle the microphone and I'll try standing first. And if it proves difficult, I will sit down. So the title is Strings. On Columbus and 106th Street, opposite from a hotel whose yellow neon sign, a green monkey leaped and hung by its tail during the summer near a burned down cancer ward. I shared an apartment with three Juilliard students. A French violinist slept on the floor in an alpine sleeping bag. Whenever he woke up, he rubbed his sweaty and hairy chest with a thick towel, and his bloodshot eyes stared at us as though we were the Andean cannibals.
cooking him for supper. As we had no air conditioning, on hot days he woke up in puddles of his own sweat. I slept on the carpet from a rich man's garbage heap. The only one of us who had a real bed was a Swiss cellist, who shaved twice a day and resentfully looked around him at the chaos the rest of us created from our clothes, papers, breadcrumbs, utensils, shoeshine boxes, toothpaste tubes, records. I easily got used to the bohemian atmosphere and paid no thought to how different it all was from what I had expected my stay in America would be. But as my roommates and I ran after a rat through our apartment, stumbling over ashtrays, beer cans, unwashed plates, dry and cracked yolks, it occurred to me, is this the way to live? Where are the cats? I didn't wish to chase the rodent. He looked like a veteran of many battles. And that he was in the predicament of having a crew of Juilliard musicians after him was no doubt a result of his observing us for a while and correctly assessing us to be a bunch of wimps, whining day in and day out. He used to enter the kitchen at noon, charge the trash bag like a small boar, biting straight through the olive plastic for cheese crusts. We bought gourmet cheeses, since we snorted no coke. We had to have some wasteful recompense, which tasted the way cow dung, horse shit, pigsty, and freshly cut grass smelled. Strange how you grow to like the foul taste, but the fouler, the tastier. The Frenchman scoffed at us for liking the cheeses, which according to him were bland. The stench of cheese must have thrown our rat back to his rural roots. In the rat's first appearances, it was enough to set your foot in the kitchen and he'd scurry off, squealing for life. But after he had heard us playing Schubert string quartets, his caution was gone. Now he languidly rummaged through our garbage, looking fat and well-established, and with an air of dignity, he strolled into the living room for the afternoon intermezzo. Schubert moved him. I read somewhere that Bach moves plants. Schubert rooted our rat to the spot, making him tremble to the harmonics of minor keys, raising his head so that he resembled a hedgehog. Now and then he stood on his hind legs, put his paws together like a squirrel praying for a pistachio. Perhaps he would have clapped his paws, but didn't dare out of piety for the music. Der Teufel und das Mädchen was his absolute favorite. We used to play it sometimes just to tease him. Then he'd come quite close to the cello, his little beady eyes shone with tears, his upper lip twitched with his little incisors pinching his lower lip. If he hadn't been so scrawny, his ears so small, his tail so thin and wet, he could have passed for a squirrel and would have been quite likable. But Lord knows, he was not likable. Perhaps he wished to be. Perhaps he wished to make friends with us and would have been proud of us. Perhaps he was proud of us. He may have even loved us. But we didn't appreciate him as the audience. After all, playing to entertain a rat is not what you'd call a lustrous career. Yet his listening always humored us and put Jean de Vivre, otherwise so hard to come by, into the strings. But we had to make a stop to his growing more and more brazen. Soon he would have been jumping on the table and dining with us. He would have grown so attached to us that he would have followed us on our dates. And certainly, he would have been unstoppable if he had known Schubert's unfinished symphony would caress the walls of Avery Fisher Hall, though I should think he would have preferred it at Carnegie Hall, where walls, old and sandy, must be easier to fight your way through. We discovered that he feared Bartok. I don't know why he feared Bartok. Maybe he hadn't been educated well enough to take the stresses of modernity in music. Though he kept up with other modernities and postmodernities as a New York City rat. Though Bartok made him run helter-skelter for shelter, we couldn't keep playing Bartok just to keep a rat away. Alone, none of us could have handled the little Ayatollah. But united, a Frenchman, a Yugoslav, an ex-Soviet, and a Swiss, we dared to attack him.
Actually, the Frenchman was away on a date with a woman from the fourth floor. He had preferred women from the second floor, but one floor of elevator time was not enough for him to let her pick him up. That's how he described it. Three floors of elevator time sufficed for a woman to pick him up. So the three of us intervened, like United Nations blue helmets of sorts, and if the Swedish anti-communist and anti-feminist elite had given him a Nobel, given us a Nobel Prize for Peace, we could have done even better. As the rats strolled into our bathroom, we exchanged conspiratorial looks. It was too much. Now he would like to share our toilet. The ex-Soviet jumped and shut the bathroom door, swearing in Russian. The Swiss and I grabbed the table, the plates sliding and crashing on the floor. We barred the bathroom door with the platform of the table against it. Then we opened the door. Over the edge of the table, we aimed blows at him with a broomstick, a baseball bat, through which we had tried to Americanize ourselves, and an unscrewed table leg. Only two of us could fit in the door frame at a time, so we took turns. Mostly we missed. The Swiss struck him first with a broomstick, despite his being thin. I guess Swiss precision, but let's stay away from national stereotypes. The blow surprised the rat and incensed him. He shrieked gorily and jumped toward us nearly the full height of the fence. I got goosebumps from the shrillness of his voice. We were almost ready to beat a retreat and sign a peace treaty, wherever, Geneva if need be, but we were too ashamed to retreat. The rat jumped again, right up to the edge of the table. As he was falling down, I struck him with the baseball bat, which brushed his back and squashed his tail on a tile, the tile breaking in half. Hardly a second later, the table leg struck him, blowing him off the floor. His body hit the heating pipe. Now he jumped without any order, like a panicky frog, in such high leaps that he could have jumped over the fence. He jumped left and right and then backward. He fell into the bathtub. He leaped but couldn't jump out of the slippery tub. He flung the table aside. The Swiss squealed, "Yowl!" And we all jumped forwards. From the side of the tub, we aimed blows at the rat. Blood squirted. The enamel of the tub cracked in many places. It was all torn and smashed, but still twitched. Cats had 9 lives, rats 10. When he was finally dead, instead of triumphant, we were ashamed. We didn't look into each other's eyes. Slowly we swept his remains onto a Sunday New York Times magazine and put it all in 3 olive garbage bags. We threw the package into a large rusty iron box of garbage in the somber funeral mood. We washed the tub for days with all sorts of soaps until it shone. We threw away the clubs, henceforth our table had only 3 legs. None of us took baths anymore, but only showers, which of their own accord changed from hot to cold to hot. If he had hoped that after the assassination we would be rat-free, we were wrong. A chap similar to our murdered friend began to appear, so similar that it spooked us. But he didn't care for music. We bought rat poison and put it in cheese. Either it didn't kill him or another rat indistinguishable from him replaced him. At night there were constant noises coming from the walls, scuffling of rats in their love, work, tunnel and road construction, and debates in muffled squeals. Okay, the end. Тази специфична тоналност, хем шеговита, хем жестока, хем носталгична, много драматична, е предадена в българския текст. Или има същият експресивност и същото въздействие, съответно от варианта, върху вас. Лично от мен е, текст
някъде ме разсмиваше, другаде почти ме разплакваше. Не знам какво е вашето отношение към Rats, но въпреки това успях да ме трогне. И това мисля, че е интересно да видим да ви се получава в българските текстове. Така, сега без да бъдем повече време, ще представя и нашите участници. Започвам с Карина. Карина Величкова, която е завършила магистратура британско-американска литература в Софийския университет и има магистърска степен по лингводидактика в Нов български университет. Тя има публикувани преводи от съвременни британски-американски писатели и есеисти в списание съвремени, както и в отделни книги, например Маргарет Рабъл, Фей Уелтън, Пъпит Кросън. Работи от 2009 година като преводач на свободна практика Агенция Артедон. Калина, ваша. Благодаря. Заглавието е струни, както това да се чека. Знаете ли на 106-та, също един хотел жълта мелнова реклама, която през завтра подскажеше една зелена лимона и обисваше във вашата къса. Не се чувате да ми кажа. Близо до изгоряло раково отделение, делях апартамент с трима студенти от Юрията. Един французин, циколар, спеше на пода в антикски спален чувал. Всеки път, когато се събудеше, изтърпваше потните си космати гърди с дебела хавлияна кърпа, а къде се тремолчи не гледаха, като че ли сме канибали от Андите, които се канят да го готват за вечеря. Тъй като нямаха климата и горещите дни, събудеше клон пред собствената си пот. Аз бях на Килим, примерно от клука на един богаташ. Единственият от нас, който имаше истинско дъгло, беше един швейцарец, филмочелист, който се бръзнаше по дарбата на ден и гледаше с прозрение на хаоса, който ние и останалите създавахме с дрехите си, книжата, тухите, приборите, кутиите за бойове за обувки, тубите паста за зъби и плочки. Аз бързо свикнах с бухемската атмосфера и не се отдавах на размишления за това колко различни бяха очакванията ми за престоя в Америка. Но докато с апартирантите гони преплаха из целия апартамент и се препълват на петолиците, билените бутилки, неизнатите чаши са засъхнали в тях с сухими ръци. И изведнъж ме усети мисъл. Така ли трябва да се живее? Колкото къде са? Намирах от желание да преследвам задача. Той изглеждаше като ветеран от много битки, това, че е затруднено положение. Това е от студенти от Джилията да следват работите. Несъмнено се дължеше на факта, че известно време беше ни беше наблюдал и преценил съвсем правилно, че сме просто шайка с кимтящи неудачници. Влизаше в кухнята в обед, тършуваше и скоше за отпадъци, като мъничи бриган и загризваше помазаната с зехтин хартия в търсене на остатъци от сирен. Купувахме си специални сирена. Сирена. Нали не смъркахме кокаин. Трябваше да имаме някакъв достатъчно расивнически заместител, който на вкус да е като кравешки японски торт, и да мириша нещо средно между кочене и пясно окусена трева. Странно как човек се научава да се наслаждава на противни вкусове. Но колкото е по-противно, толкова е по-вкусно. Французинът не се присмиваше, че харесваме сирена, които според него били глупки. Сигурно смъртта на сиренето е тласнала нашия плът обратно към селските му коре. Отначало, когато плъха започна да се появява, беше достатъчно да стъпиш в кухнята и той моментално купваше да се крие с неистово кричение. Но след като ми чу да свирим струнните квартети на шуба, убедителността му не остана и по-мен. Вече изглеждаше дебел и олегнал, лениво ловеше и в буклука. Ни и с достоинство се оттегляше към дневната следобедна в интернет. Шуба докосваше сърцето. Бях чел някъде, че баби влияе на растенията. Шуба търковаваше нашия плът на място и той потърпваше от оба тоновете на минорните акорди. Козината му настръхваше да се чуше да нареше. От време на време заставаше на задните си крака, сключваше предните си лапички като катерица, която се моли за шампа в търка. Вероятно е изпитвал желание да пляска с лапи, но не е посмяло от уважение към музиката. Смъртта и дебицата беше безспорният фаворит. Понякога го свирихме само за да го дразни. Тогава той беше съвсем близо до челото, всичките му като манисла очи се пълнаха със сълзи, горната му усна трепкаше, а малките ръци защипваха долната. Ако не беше толкова кокалест, ушите толкова малки, опашката толкова тънка и влажна, можеше да мине за катерица и да е доста по-симпатичен. Но Господ знае, не беше симпатичен. Може би е искал да бъде, може би е искал да се сприятели с нас, а сигурно се е благодарял с нас. Може би дори ни е обичал. Но ние някак не го ценяхме като публика. В края на краищата да свирим за един плъх не може да се нарече бляскава кариера.
И все пак, това, че не слушаше, винаги не развеселяваше и криташе струните ни живец, какъвто иначе трудно постигаха. Ние обаче искахме да сложим край на нарастващата му наглост. Скоро щеше да започне да се качва по масата и да вечеря с нас. Щеше толкова да се прибърже към нас, че да започне да идва с нас посрещи и със сигурност нищо не би могло да го спре, ако знаеше, че незавършената симфония на Шуберт ще гали стените на Ейбъри Фишер Хол. Макар че би предпочел да е в Карнеги Хол, където стените, стари и часъчливи, сигурно са по-лесни за изгризване. Открихме, че се страхува от Барток. Не знаех защо, вероятно не е бил достатъчно образован, за да приема напрежението на модерността в музиката, въпреки че като плъх в Нью-Йорк Сити се справяше с други модерности и постмодерности. И въпреки че Барток го караше да бяга през глава, за да се скрие, не може да постоянно да свирим Барток, само и само да държим плъха на страна. Сам никой от нас не би могъл да се справи с този малък ритуал, но заедно един французин, един югославянин, един поданик на бившия Съветски съюз и един швейцарец, имахме дързостта да го нападнем. Всъщност французът го нямаше. Беше излязъл на среща с една жена от четвъртия етаж. Предпочитал жената да е от втория, но за един етаж време в асансьора не може да се остави да го свали жена. Поне той така казваше. За да успеем да го свали, на една жена и трябва три етажа време. И така ние тримата се заедем, като сини барети на Оми. А ако шведския антикомунистически и антифеминистски елит ни беше дал много дълго награда, щяхме да се справим още по-добре. Докато плъхът крачеше към банята ни, ние се спогледахме конспиративно. Това беше прекалено. Сега сигурно ще иска да ползва и туалетите. Гражданин на бившия Съветски съюз скочи, затвори вратата на банята и изцува на руски. Швейцарецът и аз грабнахме масата, чиниите се плъзнаха и се разбиха на парчета опода. С плота препречихме входа на банята. После отворихме вратата. Надвесен една тръба на масата, се мъчихме да го ударим с ръчка на ръба, с бейсболна бокалка, с която се бяхме опитвали да се американизираме, и с един отвинтен крак от масата. Само двама от нас се побираха в рамката на вратата едновременно, затова се редувахме. В повечето случаи не оцелваха. Швейцарецът първо удари дръжката на метлата, макар да беше тъничка. Швейцарска прецизност предполага, но да не се поддаваме на национални стереотипи. Ударът изненада и бъси плаха. Той скочи към нас, към жален песък, стигна почти до ръба на брекалата. Настърхнах от красивия му глас. Бяхме почти готови да се оттеглим и да подпишем турнири. Няма значение къде, Женева ако трябва. Но твърде много се съмувахме от отстъплението. Плъхът отскочи отново, точно до ръба на масата. Докато падаше, аз го ударих с бейсболната бухалка, която само бръсна гърба му, но премаза опашката му на една плочка, от което плочката се цепи на две. След по-малко от секунда, какъв на масата се стовари върху него и го отпласна от пода. Тялото му се блъсна в ръба на парното отопление, в тревата на парното отопление. Следващите му отскоци бяха съвсем неориентирани, като на паникьосна жаба, но пък толкова нависоко, че можеше да прескочи над прекалата. Отскочи наляво, надясно, после назад. Падна във ваната. Хвърля се отново, но не успя да прескочи хлъзговата стена. Захвърлихме масата на страна. Швейцарица нададе двоен вик и всички се втурнахме в банята. Застанахме към крайваната и започнахме да налагаме плъха. Бликна кръв. Емайла на ваната се покриска кутините. Целият беше разкъсан и смачкан, но все още потрепваше. Котките имат по 9 живота, плъховете 10. Когато най-сетне умря, вместо да тържествуваме, се засрамихме. Не можехме да се погледнем в очите. Бавно прехвърлихме останките му на едно списание Sunday New York Times и опаковахме всичко в три зърни кавитурби за бутулка. Изхвърлихме пакета в огромен, ръждясъл железен контейнер, обзети от тържествено по прибавно настроение. Дни наред миехме банята със всякакви сапуни, докато заблестя. Изхвърлихме прътовете, поради което нашата маса остана само с три крак. Никой от нас повече не се къпа в баната. Само си вземахме душ, който по своя усмотрение пускаше ту гореща, ту студена, ту пак гореща вода. И ако сме се надявали, че след това убийство ще се отдавем от плъковете, лъгали сме се. Започна да ни навестява един младок, много напомнящ на нашия умъртен приятел. Толкова приличаше на него, че се оплашихме да не е призрака. Но този не се интересуваше от музика. Купихме отрова за плъхове и сложихме в сиренето. Или не е успяла да го убие, или друг напълно идентичен с него плъх беше заместил. Нощта ми към стените постоянно се чуваха звуци.
тътрене на плъхове, заети с ежедневните си дейности, любов, работа, изграждане на тунели и пътища и разгорещени спорове, водени с приглушено течение. Благодарим на Ирина. Сега продължаваме с Меглена Поденска. Добре. Тя е магистър по скандинавистика от Софийския университет. Работи като преводач от шведски език, включително и на художествена литература. Превеждала и публицистични и комически текстове от шведски на английски. Преводите включват на пиеси, разкази, романи от Ингмар Бергман, Пер Улов, Енквист, Ларш, Густавсън, Михаил Ниеми, много бъркам тук може би, и други. Заповядайте. Моето заглавие е струнен квартет. На една хълъмба с 106 трубица, срещу един хотел с жълта нозова табела, където лета зелена хълъмба с подскок висваше на опашката си, близо до изгоряване в екологично отделение, е някакъв апартамент с трима студенти в консерваторията Джулиет. Един французин циркуар спеше на пода в зимен спален чувал. Щом се събудеше, избърстваше потната си по смата гръд с дебел пещир, но изяпваше с кръвя се ви очи все едно сме кръвяли по танците и говорим за вечер. Тъй като нямахме климатик, през горещините той се събуждаше плутно в лодки от собствената си пот. Аз спрях на килим, взех причина вещи и свърлени от няколко въртаж. Единственият, който разполагаше с истинско легло, бе един челист от Швейцария, който се връзнаше по два пъти на ден и с възмущение гледаше хаоса, който ние останалите бяхме създали със своите дрехи, вестници, туки, посуда, коти и макс, тури паста за зъби, грамофонни плочи. С лекота прилихме към хемската атмосфера и хич не се замисля колко различно се бе оказало всичко в сравнение с очакванията за престолна Америка. Но докато с апартирантите ни годихме един път с апартамента, препълвайки се в пепелница кенчета бира, незнайки чини са засъхнали разтекли с жълтъци, не мина мисълта. Живот ли е това? Къде са котките? Не горях от желание да преследвам гризача. Имаше вид на ветеран, оцелял множество сражения и без съмнение бе изпаднал затруднението и платителната съдруга музиканта от Джулиет поради това, че известно време ни бе наблюдавал и правилно бе преценил, че са мудрости, които само мрънкат. Обикновено влизаше в кухните около обяд, штурмуваше тубата със смет като малък гиган и направо прегризваше маслинено зеления найлон, за да се докопа до коричките от сиренето. Купувахме си изтънчени сирена, тъй като не шмъркахме кокаин, трябваше да се възнаградим с някакво разточителство. Чието вкус бе като мириса на говежди ковна, конски ток, кочина и пряска посадена трева. Странно как човек постепенно започва да харесва отвратителния вкус и колкото е по-отвратителен, толкова по-по се ослажда. Французинът не се надсмиваше, че харесва на сирената, които според него бяха дуткани. Вонята на сирене надявано бе събудило нашия плът, спомена за селските му корени. При първите поляри на плъка бе достатъчно да прекрачиш прага на кухнята и той пекваше с кричане от вашето сна. Но след като му чу как свири инструмент квартет и чуга, предпазливостта му се изпари. Сега той мутно тършуваше с дукане, охрана и свирина на дух. И в него стоеше до столетие, докато спокойно пристигаше да се подневате за световното интернецо. Шубът не въздействаше. Някъде прочетах, че бах въздейства на растенията. Шубът заковаваше на място нашия път, който се разтреперваше от това долната на неминовните тоналности и козината му настръпваше като на таралеж. От време на време се спряваше на задните си крака и отиваше до прели една до друга лапи, като катерица, която се моли за шанс. Може би искаше да ръкопляска, но не се осмеляваше като благодарение към музика. Дъртото на Сметхен бе безспорният му фаворит. Понякога изпълнявахме този квартет само за да го подрасне. Тогава той се приближаваше доста по челото, манистените му ученца блестяха от сълзи, горната му устна потръпваше, а с малките си предни зъби прикапваше дома. Ако не беше толкова недорасъл, толкова ванки ушете, толкова тъничко мокро прашле, би могъл да мине за катерица и да я бъде доста симпатичен. Но Бог знае, не беше симпатичен. Може би му се искаше да бъде. Може би поднеше да се сприятели с нас и щеше да се годее с нас. Може да се годееше с нас. Не е изключено дори да ни обича. Но ние не го оценяхме като публика.
все пак да свириш, да съвърняваш един път не е това, което може да се нарече блестяща кариера. Въпреки това, присъствието ми винаги подигаше настроението ми и тъкваше една жлада ви, която инак толкова мъчно се постига при струните инструменти. Налагаше се обаче да сложим край на нарастващото му безочи. Още малко щеше да скочи на масата, за да вечеряме заедно. Щеше толкова да се привържа към нас, че да ни съпровожда на любовните ни срещи и със сигурност нямаше да има сила, която да го спре, ако разбереше, че шубата върта на довършена симфония ще гади стените на Ейнри Фишър. Макар да ми се струва, че ви предпочава концертът да е Карнеги Хол, през чието старите съчинили стени си на по-лесно да си подиеш път с криза. Открихме, че се плеше от Барток. Нямам представа защо. Може би образованието му бе достатъчно, за да подготвя за изпитанията на модерната музиката, въпреки че като коренята ми отчани, бе крак с други модерности и постмодерности. Макар Барток да покараше да се втурне в панически бяг дън земя, не можем постоянно да свирим Барток, само за да държим на страна и друга. Сам нито един от нас не би могъл да се справя с малкия аятола. Но обеднени, един французик, един югославян, един гражданин на бившия СССР, един швейцарец, тръгнахме да платакуваме. Всъщност французинът липсваше, защото беше насреща жената от четвъртия етаж. Би предпочел у нас от втория, но един етаж асансьорно време не стигаше, за да се остави тя да постои. Поне така разправяше той. Три етажа асансьорно време стигаха за свалка. И тъй, ние тримата се намесихме, нещо като сините казаха на ООН, и ако шведският антикомунистически и антикомунистски мир не бе присъдил нова награда за мир, можехме да се представим и още по-добре. Докато път лежавим без забаните, ние се спогледахме за заклятнически. Това прелячаш. Сега ще вземе да поиска да ползвам туалетните. Съпартинантът от бившия СССР скочи и затвори вратата на баните, като сипаше руски псовини. Швейцарецът и аз грабнахме масата, че ние ги стопадахме на хода и се струшихме. Препречихме банята с плотна маса. Тогава отворихме вратата. На гърба на масата се цели конфликта, като насочва да бъде издръжка на нива, бейсболна бухалка, с чиято помощ се бяха опитали да се екранизираме и развихме крак на маса. Казаха на вратата побираше само два маса, това се редуха. Повечето ни удари пропускаха целта. Пропускаха мишената. Първи успя да процели швейцарецът с дръжката на метлата, макар че беше тънка. Предполагам швейцарска точност, но нека избягваме националните стереотипи. Ударът изненада плъка и потъси. Той скача тревожно, скочи на среща ми, почти толкова високо, колкото стигаше преградата. Гласът му бе толкова пронизителен, че не стръпна. Бяхме почти готови да бием отбой и да сключим пак от Салир, където е, и да е, ако трябва или ще не е. Но прекалено много ми беше срам с по-пъскъпи. Плъкът отново скочи, чакна да бъде масата. Докато падаше надолу, да се пърдоса с бейсболната бухалка, която бе като госта гръбълно ги размаза опашката на една бенянсова плочка. Плочката се щупи на две. Няма и секунда по-късно го оцели кръкът на масата и към метър в холък. Лобището му се блъсна в тревата си отопление. Сега се подскача съвсем безразборно, като паникьо се нажава толкова високо, че думал да премине над кръга. Рипна наляво, после надясно и накрая за мишком. Пада на бутан. Скочи, но не можеше да се измъкне от лъзгавата банка. Захвърлих на масата на страни, швейцарецът изтича юхово и ние дружно се трудихме напред. Целихме се плъка от кръга на банка. Пръсна кръв. Емалият се пропита на много места. Плътът бе целият ранен и разкъсан, но все още шапаше. Котките има поде от живота, плътовете по 10. Когато най-сетне бе мъртъв, вместо да ритуваме, но все се рамо. Не смехме да се погледнем в очите. Бавно загърнахме останките на една неделна притурка на Нью-Йорк Таймс и сложихме всичко това в тимазирано за нейното да се смет. Изхвърлихме пакета в голям ръждясъл контейнер за плът в сериозно повърбално настроение. Дни наред ние ги избавят с какви ли не са пълни, докато са блестяла чистота. Изхвърлихме бухалки, от тогава масата остана при крак. Всички престанахме да се къпнем от ванна, само по душа, който пускаше ту гореща, ту студена, ту пак гореща вода, както му скина. Ако се бяхме надявали, че след убийството на плъка ще се избавим от плъковете, то сметките ни излязоха криви. Започна да се появява един образ, който приличаше на нашия хубав приятел.
Приликата бе толкова поразителна, че се стряскахме. Новият плът не даваше и 5 пари за музика. Купихме Миша от Роба и сложихме в сиренето. Или не го уби, или друг екземпляр, с който се приличаха като две капки вода и сникна на негото място. Нощта на стените на скрилик се носиха шумове. Тупуркане от плът, на които се любят, работят. Прокарват по нейни пътища и обсъждат нещо с приглушено цветение. И последният му участник, това е Радослав Каташев, който е по-настоящен студент по магистърска програма Език и култура в Софийския университет, но има дълъг стаж, 7 годишен, като редактор в информационна агенция ПГНС, където е правил доста текстове от английски на български. Струни. На Каломба си 106-та улица, срещу един хотел, на чието жилът на ОМО знак, през лятото една маймуна скачеше и висваше за опашка по пашката си, близо до едно изгоряло отделение за онкоболни, живях в един апартамент с трима студенти от Джулиард. На пода планински чувал спеше френски цигулар. Когато се събудеше, той изтърпваше косматите си потни карти с дебела кърпа и се втренчваше в нас с кървясали очи, сякаш ние бяхме канибали от тандите, които го готвяха за вечеря. Тъй като нямахме климатик, в горещи дни той се събуждаше пълно в пот. Аз спях върху килим, взето доста богаташки куп с бокуци. Единственият, който имаше истинско легло, беше швейцарски чилист, който се бръснеше по два пъти на ден и с възмущение гледаше хаоса, който останалите създавахме с нашите дрехи, книжа, трохи, прибори, кутии с боя за обувки, тубички с паста за зъби и плочи. Лесно свикнах с бухемската атмосфера и не се замислях колко различен бе животът ми в Америка, в сравнение с това, което си представях. Но докато са се квартиранците ми, конехме един плъх през апартамента, препъвайки се в пепероници, билени кенчета, на мръсни чини, са засъхнали и напукани жълтъци в тях, се замислих. Така ли трябва да се живее? Къде са котките? Не исках да преследвам гризача. Той граничеше на ветеран от много битки и несъмнено фактът, че бягаше от група музиканти от Джулиард, бе резултат на неговото наблюдение и точна оценка, че ние сме банда регловци, които само мрънкат по цял ден. Той влизаше в кухнята по обяд, нападаше торбата с бокука като малък глидан, забивайки зъби направо през черния найлон, за да стигне до кашкаварените трохи. Тъй като не смъркахме кокаин и все пак трябваше да имаме някаква прахосовска компенсация, си купувахме горме сирена. Вкусът на сиренето наподобяваше мириса на кравешка тор, конски барабонки, свинска кочина и прясно косена трева. Странно е как човек започва да харесва вкуса на мухъл, но колкото по-наплясано, толкова по-вкусно. Французинът ни се подиграваше, че харесваме сирената, които според него бяха блудкари. Смъртта на сиренето трябва да е върнала нашия плъх към селските му корени. При първите появявания на плъха бе достатъчно само някой да влезе в кухнята, и той се пускаше в бяг, цвърчейки за живота си. Но след като ни чу да свирим струнните квартети на Шуберт, предпазливостта му се изпари. Сега той лениво преравяше бокукани, дебел и необезпокояван, изгорда осанка и бавни стъпки влизаше в хола за следобедното интермето. Шуберт му въздействаше. Чел съм, че бах въздейства на растения. Шуберт заковаваше нашия плъх на място и го караше да потрепва на хармонията на дигорните тоналности, а козината му настръхваше и той заприличваше на таралеж. От време на време той се ставаше на задните си крака и събираше предните си лапички, наподобявайки катерица, която се моли за шанс от стъка. Може би щеше да пляска с лапи, но не смееше заради благоговението си към музиката. Смъртта и момичето бе любимото му произведение. Понякога го изпълнявахме само за да го помайтапим. Той беше съвсем близо до челото, малките му манистини очи се наблъжняваха със сълзи, горната му устна трепереше, а малките му ръсти прехапваха долната. Ако не беше толкова мършев, ушите му не бяха толкова малки и опашката тънка и влажна, можеше да мине и за катерица и да бъде доста приятен на вид. Но Бог ми е свидетел, той не беше приятен на вид. Може би му се искаше да бъде. Може би му се искаше да се сприятели с нас и щеше да се гордее с нас. Може би той се гордееше с нас. Възможно дори да ни обичаше. Но ние не го ценяхме като истинска публика. Все пак да свири, за да забавляваш един плъх, не би могло да се нарече бляскава кариера. И въпреки това, неговото слушане винаги ни забавляваше и беше солта на нашите струни, която иначе толкова трудно намирахме. Ние обаче трябваше да сложим край на неговата постоянно увеличаваща се безочливост. Скоро той щеше да започне да се качва на масата и да вечеря с нас. Щеше толкова да се привържи към нас, че да ни придружава на нашите срещи.
И със сигурност нямаше да бъде удържана, ако знаеше, че невъвършената симфония на Шуберт ще изпълни стените на Ебър и Фишер Хол. Въпреки че сигурно би предпочел Карнеги Хол, където би могъл по-лесно да изгрива пътя си напред през старите пресъщливи стени. Открихме, че се страхува от Барток. Не знам защо се страхуваш от Барток. Може би нямаше нужното образование, за да възприеме акцентите на модернизма в музиката. Въпреки че бе в част други модерни и постмодерни неща, като един истински нью-йоркски плъх. Въпреки че Барток покараше да бяха като луд за прикритие, нямаше как да продължим да го свирим, за да държим един плъх на страна. Поотделно, никой от нас не можеше да се справи с малкия аятолах, но обединени, французи, югослави, бивш СССР-ец и швейцарец, ние се осмелихме да го нападнем. Всъщност французинът бе на среща с жена от четвъртия етаж. Той предпочиташе друга жена от втория етаж, но, както той ни го описа, един етаж време в асансьора не бе достатъчен да се остави една жена да го свали. Три етажа време в асансьора бяха достатъчни за една жена да го свали. И така ние тримата се намесихме като своего рода отряд на сините каски и ако шведският антикомунистически и антифеминистски елит ни бе дал Нобелова награда за мир, може би щяхме да се справим дори по-добре. Но като плахът спокойно влизаше в банята, ние разменихме конспиративни погледи. Това бе твърде ново. Сега той искаше да си поделим и туалетната. СССР-цът скочи и затвори вратата на банята, псувайки на руски. Швейцарецът и аз грабихме масата, от която се изсипаха чини и се разбиха на пода. Барикадирахме вратата на банята, като поставихме обърнатата маса срещу нея. Тогава отворихме вратата. Въоръжени сме това, бейсболна бухалка, с която се бяхме опитали да се американизираме, и от финтен крак от маса започнахме да се опитваме да удряме плаха на тръба на масата. Само двама от нас се побираха в касата на вратата едновременно, така че се редувахме. Ударите ни бяха предимно неточни. Швейцарецът го нацели пръв с метлата, въпреки че дръжката й бе тънка. Швейцарска точност предполага, но нека не изпадем в национални стереотипи. Ударът изненада плаха и го разгневи. Той нададе кървав писък и скочи срещу нас, почти преодолявайки оградата. Пронизителният му глас ме накара да настръхна. Бяхме готови да бием отбой да подпишем мирно споразумение, където и да е, трябва и в Женева. Обаче бяхме твърде засрамени да отстъпим. Плахът скочи отново, този път точно до ръба на маста. Докато падаше, го ударих с бейсболната бухалка, целвайки гърба му и премазвайки опашката му срещу една плочка. Плочката се счупи на две. Не мина и секунда преди да получи удари от крака на масата, който го запрати на пода. Тялото му се удари в тръбата на падането. Сега той подскачи безразборно, като паникьоса на жаба, толкова високо, че можеше да преодолее оградата. Скачеше наляво, надясно, после назад. Падна в ваната. Подскочи отново, но не можа да излезе от хлъзгавата вана. Буднахме масата настрани, швейцарецът изписка ябой и всички скочихме напред. Започнахме да удряме плъха на тръба на ваната. Пръскаше кръв. Емайлът на ваната се напука на много места. Той бе напълно смазан и разкъсан, но продължаваше да потреква. Котките имат 9 живота, плъховете 10. Когато в крайна сметка умря, вместо тържествуващи, ние бяхме засрамени. Не можехме да се погледнем нито в очите. Бавно събрахме останките му върху неделния брой на New York Times и сложихме всичко в 3 турби за смет. Мрачно, погребално настроение фърлихме турбите в голяма раздясала желязна кутия за покуп. Чистихме ваната с всякакви видове сапун в продължение на дни, докато тя светна. Изхвърлихме оръжията си, поради което масата ни остана с 3 крака. Никой от нас вече не си вземеше вана, само душ, който по собствено усмотрение ставаше от горещ, на студени отново не горещ. Ако се бяхме надявали, че след покушението ще се отървем от плъховете, решава се. Младеж, наподобяващ нашия убит приятел, започна да се появява. Толкова подобен, че ни плашеше. Той обаче не се интересуваше от музика. Купихме отрова за плъхове и я сложихме в сирене. Това или не го уби, или го замени друг плъх, неразличим от него. През нощта от стените постоянно се чуваха звуци. Боричкане на плъхове, които се обичат, работят, строят на тунели и пътища и спорят с приглушено свърчение. Благодаря. Разбирам, че беше малко по-дългичко това, но сега всички имате представа от целите текстове и можем да минем към конкретните въпроси и дискусията. Аз първо бих искала да задам въпроса за заглавието, защото тук още има не разминаване и да обясните словеца. Strings. Да. Аз сега заглавя, че струваме квартет, тъй като
най-приятното, че толкова наистина професионално с музикалните среди, хората, които свирят на струнни инструменти, като група им казват струни, струните. И реших да запазя това, защото те си една група струни. Аз също съм го оставила само струни, не просто защото те днес се формират струнен квартет, но някак се сети за нов стринг сетач. И те всъщност свързани са както с мястото, в което живеят, с живота, който живеят, и с поредицата плъхове, които се ме проточват един след друг и няма отпредна в тях. Знаете, моята асоциация каква беше, понеже се споменава, че музиката е въздействала върху хората. И аз си мислих за The Strings of the Heart. Дори има една такава песен на, не знам кой изпълняваше, Синатра или как, Джин Мунгър, Went to the Strings of my Heart. И някак са струните на душата, които докосва музиката. И аз тръгвам да мисля и в тази посока, и че може би нещо такова би могло да се използва в по-късно в песта, когато нали се казва как е въздействал Шубър върху по-предият, по-предият сте казали въздейства, Шубър върху въздейства, и може би би могло да се каже нещо в този смисъл. Добре, следващия ми въпрос е свързан с първото изречение и с the setting of the story. Аз имах малко проблем тук с вашето разминаване. Превеждаме ли Columbus или доставяме? Как мислите ли? Пишем ли го в кавички? Какво изобщо? Защото се предлагате и трима, така ли? Да стигнем до някакъв консенсус тук. За мен беше по-естествено да сложа в кавички и да напиша, че е Данил, защото може да направи асоциацията с Петла, да ги някак си мисля, че по този начин улиците в Нюанс да ги бъде гражданственост. Не си искаше просто да бъде разбираем, че така да не се е все по-още на първата дума да се казва това към без какво е всъщност. Ами аз като цяло мога своята лична война с кавички в българските текстове, читам и в работата си, където говорим слам кавички почти само на цитати. Често се караме с по-възрастните колеги, които са много не допълнени, че пише, че Лесто е бил бот на тези. Но така, когато мога, не слагам кавички на всичко, на което може да се сложи, защото излишно се отринява текст. Аз също много се колебаях тук с Авенио Буневард улица и реших, че кавичките биха свършили достатъчно работа и честно казано малко. Въпросът и за превода. Ами, понеже всички останали заглавия и всичко друго, което съм могла да преведа, съм правила. Затова реших да и това да мине по същото. Да, очакването всъщност е Columbus се запазва най-доведно Авенио или Columbus. Си го запазвам, както по-нататък имаше Нью Йорк Таймс, не? Приведваме заглавието на списанието, за да си ги наделни. На мен това някак си ми прозвуча по-скоро, като две имена на улица, които се пресичат и реших, че е достатъчно ясно. Също така си имах малко проблем с четенето на първото изречение, не знам вашето становище какво е, малко ми идваше по-тежко на български, като словоред. И защо сте избрали Терем? Обихте ли могли да разбирате на две или нямаше това да улесни до някъде текста? Нали той поставя в сетинга на стори, очевидно. Но ако започнете с Накълъм за 106 улица, живяха и делях апартамент с трима студенти от консерваторията и апартаментът се намираш и започвате вече цялото това описание. Може ли да го дадете малко или защо не? За мен лично английският оригинал има един много красив ритъм. Може би наблюдава ритъма на музика и стрес, да се пази този непрекъснат ритъм. И не разделих изречение. Аз обичам съм сложил силно право впечатление, че има един, една, едно, четири пъти са. Нали, на
случайно, защото исках някакси, като го прочетох от запъти в оригинал и почти като въведени в приказка, защото има някаква зелена мамилка, някакъв жълт знак, почти като една приказка, сега се въвежда. Исках да предам това с една такава монотонност, която мисля, че има често в началото на приказка. Срещу един хотел, една мамилка, една мамилка. И затова така избрах на, умишлено на трупам с тези едно-едно. Аз също не мисля, че опростяването би било по-хубаво, защото иначе можеше просто да се каже, че даже обратно деляха като с други трима, най-долу на Калапа с Равения 106-та. Но много се харесва това дълго в мен на съсредоточено описание на това къде, защо, какво е било, че Павел, че Павел, че обисвал на опашката си. Според мен това е част от поварително текста и няма причина да се опростява и на къса. Въпросът, който също за разминаването тук има в The Neon Sign, значи имаме три варианта за неонова реклама, жълта неонова табела и жълта неонов знак. Аз се зачудих тази бурка, да я преведа на български и просто проверих как български хотели наричат въпросното нещо. Думата, която най-често ми се появи, беше табела. И реших, че това е най-удачна мисля. Аз конкретно тук автоматично съм преведен, само внесвам нещо, което не виждам. Може би така погледна табела е по-като че ли подходящо. Аз по-скоро реклама, защото първо с това, че явно сложно нещо, сложна конструкция, която през лятото и магазината е различна. По-скоро някаква асоциация с Лас Вегас, според мен се нарича реклама на различните търговски обекти. Тъй като хотела е търговски обект, че четат все пак и рекламата. Стигаме следващия въпрос, който е свързан с Джулия и с факта, че има някъде пояснение в футноут, подчерта, какво представлява Джулия. Нека сега да си поговорим малко за това, защо има футноут тук и не само, но и доста други изрази, които са използвани от текста. Някои от вас са избрали да има футноут, а други не. Защо? На какво основание всъщност би взимал това решение? Аз специално за консерваторията Джулия не съм слагала бележка по линията, като ми се стои, че от контекста достатъчно е ясно за какво става дума. Освен това си мисля, че това е все пак линията, което така е познателно на четящите хора. А иначе... Но извинявам се, тук може би не се вижда, а след Андите има всъщност. Да, да се сложила, просто ще кажа една по-рата беше свободена от различно съображение. За Андите аз се предлагам да ви просто да го изпусна, да оставя все едно с лекарни. Също реших, че ще отбива част от колорите на този текст. И от това, от нещата, които помагат на читателя да го позиционира, мога да се изрази в времето. Тъй като явно това е история, която е била актуална някъде през 70-те, 80-те години. Това е един хронологичен маркер за времето, което се развива действие. Но тъй като в Антите, принцип няма ленивари, защото ще трябва да поясня историята за която става. Може да кажете сега, защото ние визуализираме и ние прочитаме. Да, и съм сложила следната бележка. Линия през 1972 година при самолетна катастрофа в аржентинските Анди, 14 от 45-мата пътници оцеляват в продължение на 10 седмици, докато бъдат открити. За да се спасят главата си, стават ленивари. Така е на доста. Известна история, но човек не може да си върши всеки читател. Тоест, вие смятате, че трябва да се мал-мал читателя в четенето, да ви се оставя сам да си. По-скоро аз, ако не съм чувала за тази история, бих се задала въпроса какви са тези канибали памети и бих си помислила, че става за някаква грешка, честно казвам. Иначе съм оставила с бележка по линия смъртта и нищо. Аз съм видяла както се поединава, както ви чухте. Това е това на смехи и ми желая да видим, което е разното понятие за радост от живота, защото дава един колорит на самия разказ. Аз мисля, че тези неща са важни, просто и го решили от
участвам. Дала съм обяснение за Ейбри Фишер. Мисля, че не е зала, която е популярна. Да, че е популярна. Точно обяснение. Да, за да видя, читател да представя за това, че се представя да бъде стижна зала, не е някакво читалище. Тия грешки, те умишлено понякога се вкарват в героите. Те са част
beer cans, but средата на първата страница. Beer cans, кенчета, бутилки, имате ли кенчета? Да. Да, да, и аз просто за мен е регистрата с кенчетата. Регистрата на този текст е все пак има силен разговорен елемент, въпреки да има много стилистичните и силната литературност. И просто си помислих какво бихме казали, ако искаме да си купим този продукт в магазина и ще кажем кенче. Аз имам проблем с кенчетата, честно казвам. Не мога да го приема, не мога и да си така да в магазина, дори да мога да се почупя да кажа кенче. Затова така малко и промених металка. Бутилка всъщност е... Бутилка. Сега по отношение на звуците, които се издават, тук имаме много звуци в целия текст и пак трябва да се върнем към The Rat's First Appearances. It was enough to set your foot in the kitchen and he'd scurry off squealing for life. И сега вашите варианти. Звуците, които издават вълковете, сега аз лично седнах и четох за това. Т.е. седнах на енциклопедия и седнах да чета, защото си казвам, че в основата на всеки един превод е research, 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 не както се казвам. И има набор от звуци, които те имат. Цвърчат, мърморят, пищат, свиркат, крещат, фучат и съскат. Това бяха думите използвани. С ученето също би било много добре там, където той е върчи на рецензенст, нали, който нападат към очи. Но да ми обясните тук от вашия път, he'd scurry off squealing for life. Ами аз свърче и друга някъде бях заложен от свърче, но най-естествено съм освен свърче. Свърче и обаче за живота си. Да, сърчете си. И най-естествено ми го, че плохо свърчи, без да съм получил. Санчо може да кажа по-то точно. Това е като било обвинен плохо. Какво сте ще било сега? Не, може да кажете? Ами, доста тук наблизаме в някаква дълбока биологично и етологична дискусия. Нали, кой от тези звуци, които ги изброихте като български варианти, нали, на какво, кое емоция, условно казано, в плъховете работи, но също съм съгласен, че твърчене не е точна дума в... Аз бих казал пищейки, сега няма да не търся своя превод, но пищейки ми съвпада по-точно, като тук по-скоро семантично работим, а не толкова с точния звук. И да, в някакъв смисъл звукоподражателно, нали. Висопайки? Може би да, и висопайки също би било. Моето е това, което беше изключение на плащане на смърт. И двете имате квичене, но в моето съзнание квиченето е с друго животно. Да. Определено аз тук имах проблем с... С това. Също, следващият ми въпрос е свързан с неговото развълнение от слушането на музиката. Schubert rooted our right to the spot, making him tremble to the harmonics of minor keys. Тук също има доста разминаване. Може да ни защитите вашите решения. Аз така се постарявам да бъда близка по музикалната терминология и с това се спряхме. Шубер се добавяше на място нашия клуб, който се разтепенваше от Овен Хонг, от Венимовен Хонамост. Имахме бага да видя Миньора, защото това знам, че е обожавам много и Миньора. Също се казва. Изнерето ми беше Миньора, иначе аз виждам по-красна Миньора. Миньора? Аз ми не е, като в мурските също.
смятате ли, че оригинала изисква такава терминологичност тук? Защото те са тежки животни, не са като канарчета или
така наистина се звучат, за мен така не се струват едни тежки, неприятни, фичащи същества. Може би да имате тези ордени смея с чешчи? Издаваха, докато се обичаха и работеха, построежите на тунели и пътища, както и приближението с лечение, докато спомнят. Нещо такова. Не бих избягала скотове, защото наистина не съм сигурна какъв е шума. Както виждам, всеки има различна асоциация. Един е с количество, другия е с тегло. На думата. Трябва да е било както с това движение, така и да е мотополитично просто. Да не губим този ефект за камерата. Всъщност, един от проблемите, който имаше в текста е running helter-skelter for shelter. Това мисля, че беше едно от тези неща. Как се справят от тези камерата? Къде беше? Виждам Саша. Вашето решение? Ами аз го мислих, да реших, че няма как да го предам. Това е просто нещо неутрално съм. Го караш да бяга като лудо. Аз създава го караш да се турна, панически бях дън земя. Просто тук реших някакъв по-изръз като приказък да сложа. За да маркирам, че има фигура. Аз също съм с подобна мотивация бяга през глава. Просто защото това е... От тази звучност, тук е губим. Но бихме могли да намерим място на ето. Сега след телефон бъде. Ами аз много ви благодаря за съдействието, за участието и за смелостта да представите своите проекти на публика. Още веднъж благодаря. Ако ви имате конкретни предизвикателства или предложения. Ами аз на първо място да поздравя и тримата преводачите доста добре за чудесната работа, тъй като аз също участвах в този в това ателие и беше... нямахме много време да работим по този текст. Така че и тримата, всеки по свой начин, по мен се справи доста добре. И сега бих искал по няколко точки, които вие дискутирахте, също да кажа нещо. На първо място за канибалите от Андите, тази дискусия. Изключително прецизно поведение на Меглена, нали, за този случай с ръгбистите. Т.е. аз понеже от филма знам, не знам дали реално е бил ръгбистки отбор, но мисля, че е ръгбистки отбор, които падат с, нали, с самолета. И в този случай относно бележката мисля, че уместно да има, тъй като в противен случай или ще се приеме за грешка, както тя каза, или другия вариант е българският читател да не го регистрира и да го подмине просто като информация без да... Мисля, че си струва да се обърне внимание. На второ място отново към животните се връщам. По повод квиченето, което дискутирахме, нали, че не е плашещ звук на български от една страна и от друга същата относно, това е конкретно забележка към Радо, за конски барабонки. Значи, важно е преводача, това са някакви дреболи в този контекст. Но все пак е важно според мен да се направи една справка, който като свърши тази работа, барабонки не пуска, защото той не пуска барабонки.
зайците, елените и такива. И в този смисъл е малко, нали, хубаво е да ги проверяваме тези неща. Не, не винаги успявам и не сами аз, нали, правя непрекъснато подобни грешки. Да, защото на вие че отбелязваш, но въпросът е дали то си мога да знае това. Защото той е разказвач. Ами той е разказвач, обаче в английския не е казал на първо. Тоест разказвача не е допустено от тази. Това е забележка по отношение на точното предаване. Аз да продължавам, защото имам още две. Извинявайте, ще съм такъв многословен, понеже си писах и искам да ви кажа. За Джулия, значи чудих се аз много да доколко е познато то на българските читатели и страшно ми харесва на Мегрена в този случай решението с това елегантно консерваторията Джулиард, което просто слагайки в текста, нито тежи, нито е претоварвана и прекалена намеса, но в същото време много облегчава разбирането от читателя. И за кенчетата аз разложил кутийки чисто и просто. Съгласна. Мисля, че и кутийка си се разбира достатъчно добре. Вярно е, че казваме кенчета вече отговорно много от нас, но кутийка си е съвсем разбираема. И тук още някакви дебулики, май да бъдат сега. Благодаря. Благодаря и аз много. Някой друг, който би искал да коментира, да зададе въпрос, да каже ли своя вариант? Не бихме могли да навлезем, разбира се, във всичките варианти. Да. So when I noticed that you were discussing like beer cans versus beer bottles, but so maybe Yosef will have an answer about that. But also I noticed you didn't discuss the type of cheese very much. Like everyone agreed it's this Syrah. So I'm wondering, or is I got the impression that it's this French cheese that Americans sometimes buy to try to be classy, but I don't know if you'll have a word for that cheese, but maybe you could talk about the beer cans and bottles or cheese. You know, I do have any preferred French cheese, and okay. I know that when I first encountered the cheese from France, I was surprised by the strong taste. Right. I guess maybe I'm even with your answer to cheese. I'm not sure which one it was, but at any rate, the American cheeses are very bland, and what yeah. It's called American cheese is really bland. Yeah. Like, but, and as for cans, yeah, I meant beer cans. Okay, mm-hmm. Okay. Yeah. They were debating, like, maybe you had the bottle. No, the glass. It's a can. Oh, okay. You talked about it. The engine. Oh, okay. Sort of like new and not so old. We use the actual the English word here. When we stick to Bulgarian forms like putinka, okay. Pira, which we also use. Yeah. Any other comments? Yeah. На едно място именно се различавате, това беше в преврата на чак с именото our murdered friends, в преврата на murdered friends. И в един от вариантите някой го беше превел умъртените жертва, да. А лично на мен това ми се струва леко ефемистично, при положение, че нали, другият път е предвиждан нали, просто на пасет. А просто малко е ефемистично ми е. Въпросът за това как да се преведе и assassination, а също много мислих за това нещо от сапарта. То е маркирана дума да е близки, като не е обикновено убийство. Точно въртрено се струва много по-жестока дълга сума. Точно това ми беше мотивацията, че умъртвен е всъщност много по-жестоко убийство. Това е общата дума, като умъртвява, не ли изисква някаква особена целенасоченост на жестокост. Има ли мнение по-етично, по-гумен за да компенсирам с литерация, които имам много наставни тексти. Освен това ми се струва, че след самото убийство, те изпитват известна доставия към него наред с обвизението. Това е причината да се радват на появата на новия труд. И затова в Булки са
Това беше така някакво по-реалистична, поетична фраза, да разбера. Други коментари? Мен беше страшно интересно, когато ми бъде. Един въпрос към Галина. Мое впечатление, че това ставаше въпрос за жителя на бившия Съветски съюз и веднъж фазите и по-дълги на Съветския съюз, после казахме граждани, дали... Какво може да обясните в своите карти? Основно да издаде повторението. Нямаме някакви други конкретни причини. Просто не си да най-същото дума на всякъде. Съзнавам, че то си има някакви политически импликации. There is no quick way to do it in Bulgaria. Ex-Soviet is very fast. На Рапсар беше бивш СССРец? СССРец. Бивш. Да, вашето жител на бившия СССР. Жител. Граждан. Да, граждан. Мисля, че беше. Бихме могли да кажа за първото споменаване на Снага. Знам, че тук не има този елемент, че всичко става след нападането на стената и мисля, че би се позабравило малко. Да, да, комисията трябва да се стигне. Остави. Защото ние казваме, че трябва да Снага, ние нямаме някаква кратка дума. Нямаме, не. Така че, между другото, аз да речем, аз съм оставил на Снаг. Има много чудене и в крайна сметка ще това да го поженя. Но то е... Ще бива, защото там има после тази коалиция, има награда за мир, има Ятулах, т.е. има той политически елемент, който ние трябва да го оставим в текста, да го запазим. Освен това има един много кратък пасаж в началото, който е изпуснат в нашия текст, където се представя един въпрос на Русна. И там пише, че той е вирал made the fresh from the camp, exile camp in Vienna. Смисъл, вие думаме това нещо в текста. Другото, което си мисля, още което беше в първата страница, когато става въпрос това, че французина говори, намира се сирената за друткави. При двама от вас беше в изявително наклонение, в третия превод беше приказано. И това си мисля, че е такъв интересен момент, защото те после те се разделят от французи, който участва заедно с тях в убийството на Кипър. Не знам, това е един важен момент, дали има някакво отделение по-рано, защото... Да, тук някакво предсказване по отделение беше. Да, някакъв въпрос ми кога, дали... Аз си мисля, че може би тук не съм гледала специално този въпрос. Точно на целите хора. Просто искам да видя след това, където говорим за разсъждението му за жените. Да, защото той не видя два пъти да цитира въпроса на французи с казването на заявените си жените. Да, да. Аз съм оставил изявително на поведение в ведомостта, може би по-удачно да ми се изказвам. Други коментари, въпроси? Аз имам въпрос към тримата преводача, свързан с превода на сините каски, сините барети. Имаше тук разминаване. По-скоро някакви дивизии, не съм ли ясно военна терминология,
работите на армията, българската армия, наречем, сините каски на ООН, са нещо съвсем. Да, това си има гражданство, което е възможно, но не го вървявало грешно.